Здравейте отново, приятели, и добре дошли в днешното ми видео. Както ви обещах в предишното си видео, днес ще се опитам да създам един много красив, много секси и много нежен празничен грим за Свети Валентин. Знам, че Свети Валентин не е източно православен празник, по-скоро католически, но въпреки това в днешно време ние празнуваме и чужди празници, може би заради самото усещане, заради тръпката или просто за да се забавляваме. Така че днес ще създам една наистина красива, нежна и секси визия. Надявам се да ми се получи добре. И разбира се, този грим вие може да използвате както за Свети Валентин, така и за всеки удачен случай. Няма да губя никакво време, започвам веднага, защото моето малко слънчице, моят малък син спи и имам съвсем малко време на разположение, така че действаме. Гримът, който искам да създам днес всъщност е инспириран от една снимка, която видях в Pinterest. Не знам дали ще се види, аз ще я сложа всъщност и отделно в видеото да я видите, но ето това е гримът, за който ще се боря днес. Той е тъмен. Реших този път да избягам малко от традиционния стил на грима за Свети Валентин, който обичайно видеята, които съм правила до тук, винаги включва червени устни, страстна визия, така. Но днес искам да заложа по-скоро на една малко по-опушена, малко по-загадъчна и женствена визия с по-скоро така доста натурални устни. Така че това е визията, за която ще се борим днес. Ще работя с няколко различни палитри сенки. Отдавна не съм ги докосвала. Ще видим как ще се справя. Да видим дали не съм забравила как се гримира. И така започваме. Опс! Украсата ми отзад изпада. Но, както казах, малко сме на вълна да бързам, така че съжалявам за това. Нека да си остане така, нямам време да го оправим. Ще започна първо с грима на очите, по стара моя традиция, защото за мен този тип грим винаги работи по-добре, когато започна от очите, така избягвам да съсипя грима на лицето си от изпадащи частици от сенките. Затова първо ще направя очите и след това ще почистя и ще сложа грим на лицето. Знаете, ако сте гледали предишни мои видеа, че аз често използвам тази иначе доста примитивна техника с тиксото. И днес определено ще използвам, тъй като, както споменах, не съм се гримирала. Не само във видеа и по принцип, може би повече от година и половина-две. Мисля, че последния път, когато си правих един доста по-хубав професионален грим, беше на сватбата ми, което вече е от преди 2 години и половина. Така че, съжалявам за това, как изглеждам, но започваме без да губим време. Ще поставя основа на клепача и ще използвам този коректор от Maybelline New York Fit Me. Ще поставя по-малко, защото той е доста наситен като структура и няма да е необходимо повече. Между другото, тази четка ми е супер любима от Lum's. Тя е идеална, когато поставям винаги основа на очите. Много добре разнася продукта и избягва така нареченото наслагване. Не ми се получава никакво наслагване, много равномерно даже успявам да поставя всички продукти, които слагам на очите. Сега, за да запечатам основата, или мога да използвам пудра, или в моя случай тази украса продължава да се разлепя. Въпросния гирлянд поне си падна. Така, в моя случай ще използвам цветът Heaven от палитрата на Too Faced. Тя ще бъде една от палитрите, които ще използвам днес. Много харесвам тази палитра. Просто е страхотна комбинацията от
матови цветове и цветове с лек блясък. Освен това, студени и топли тонове просто страшно ми харесва. И както казах, ще използвам цветът Heaven, ето този натурален цвят тук, просто за да запечатам коректора и да избегнем наслагване при работата си с сенките малко по-късно. Добре, започваме всъщност сега с сенките и тъй като винаги основният цвят е хубаво да е една идея по-светъл, отново ще взема цвят от тази палитра. Този път ще взема цветът, който се нарича Honey Butter. Ето този хубав цвят тук. Доста натурален изглежда и е чудесен за една основа на сгъвката. Започвам да го нанасям с една от любимите си четки. Тази е от Lux, да, и е специално за сгъвката, номер 228. Всички продукти, които използвам в видеото, ще ги оставя в описанието. Така че, ако пропусна да спомена нещо, просто погледнете там, ще го намерите. Започвам да нанасям в сгъвката много внимателно. Следващия цвят, към който преминаваме, ще бъде от друга палитра. И това е палитрата на MAC. Тази доста старичка, вече тя ми е в повечето случаи така доста изпочупена, но ще използвам този цвят тип Таупе, който е по-тъмен. Сега целта е постепенно да започна да стъмнявам сгъвката, като разбира се винаги се започва от най-светлия цвят и постепенно, съвсем леко и елегантно се преминава към по-тъмните тонове. Аз мисля, че съм споменавала в предишни мои видеа, обожавам матови сенки и обожавам студената гама. Не знам защо, но пушения грим, когато е поставен с вкус, е един от най-любимите ми стилове грим. Разбира се, той не е за ежедневието. Той се слага по-скоро така в вечерна обстановка и повече с повод. Но когато имам повод, с радост, наистина си правя опушен грим. Дори този, който поставих на сватбата си, гримът, с който бях, беше така полупушен. Нали? Не изцяло, но в сгъвката и в края беше полупушен. Така че просто този стил грим ми е най-любимият. Надявам се и на вас да ви харесва. Добре, следващия цвят отново ще бъде от същата палитра и ще бъде ето този тук. Той пак е някакъв тип Таупе, но още по-тъмен един нюанс, леко между лилаво, като гледам, и нуд. Него ще опитам да го поставя съвсем така в края. Не бива да го разнася много нагоре, но същевременно по-малко навлизам с него и към подвижния клепач, защото тук ще сложим отново тъмен цвят на самия подвижен клепач, който обаче ще бъде с лек блясък и един нюанс по-светъл от това, което правим в момента. Ще се радвам, ако оставяте коментари под видеото и споделите какъв е бил вашия грим за Свети Валентин. Дали някой от вас ще използва гримът, който ви показвам днес и въобще кои са най-любимите ви видове грим като цяло. Дали харесвате по-лек, по-ежедневен, по-опушен. Въобще ще ми бъде страшно приятно, ако направим някаква такава дискусия. Аз сега, особено както съм майка, съм още по-затворена социално и ми е много
мъчно за контактите отвън, така че с радост бих си пообщувала с вас, особено на любима моя тема. Така, следващата стъпка вече започваме да стъмняваме клепача и ще се върнем отново на тази палитричка, която е много готина. Тук вече ще взема малко по-плоска четка. Плоска, в смисъл като тази. И ще обработя клепача с нея. Сега много се двумя между два цвята, тъй като искам върху окото да има леко сиво, същевременно леко пак талпе. Значи ще смеся този цвят тук, тикълми, и цветът смокинг. Първо ще нанеса съвсем малко от тикълми, защото то е нещо като талпе. Да, с лек блясък и лек хайлайт. Съвсем леко. Виждате ли как си има така леко ливаво, леко розово и въобще много ми харесва този цвят. Как стои. Добре, и сега ще взема другия цвят, съответно смокинг, който ще поставя ето така повече към края и постепенно малко тук, но все пак трябва да има някаква разлика. Сега започвам с поставяне на очна линия. В принцип много често, когато правя такъв опушен грим, когато е целият клепач, да кажем, с по-тъмни нюанси, избягвам да слагам очна линия, но в този случай, тъй като видях и грима на снимката, ще сложа очна линия и след това леко ще опушим и очната линия, която поставяме, за да се получи доста по-ефектно. Сега забравих само да спомена, аз използвам гел очна линия от Kiko. Тази е доста кремообразна текстурата, може би защото не съм я ползвала толкова много пъти и все още успява да се запази доста кремообразна. Харесва ми самата очна линия, като аз винаги съм предпочитала по принцип да използвам гел очна линия. Тя е по-стабилна, по-добре стои, но пак всичко опира до въпрос коя очна линия сте избрали като марка и модел, защото не всяка е добра. Има някои, които много бързо изсъхват. Има някои, които са прекалено течни и не могат да направят хубава линия. В случая тази за момента е чудесна. Така че сега няма да правя прекалено дълга очна линия, защото това не е лично моя стил. Аз я предпочитам малко по-скосена с леко крилце. Между другото, тиксото тук много ми помага, тъй като, както ви казах, от толкова много време не съм слагала очна линия, че съм забравила как се прави. Сега, след като очната линия вече е поставена, ще взема своята палитра от Tarte Tartelette Pro. В нея има също много красиви цветове. Даже планувам да направя видео с грим с цветовете само от тази палитра. Наистина тя е доста стара като колекция вече, но е много хубава. И сега ми трябва ето тази плоска скосена четка, с която ще взема цветът Vamp и всъщност с него ще опушим очната линия, която поставихме съвсем леко така в края. Буквално това, което правя или което ще направя е да поставя този цвят върху очната линия.
Сега смятам да започне гримът на лицето и ще се върнем, за да довършим очите с изкуствени мигли, долна част на очите и всичко останало, след като вече поставим грима на лицето, защото сега, когато поставя грим на лицето, ще мога да видя как точно изглежда всичко, тъй като в началото знаете, че изглежда доста нелепо всичко, но накрая ефектът е важен. Взимам една мокра кърпичка просто, за да почистя тук отдолу изпадалите сенки. И сега ще използвам праймър. Като всъщност вместо праймър днес ще използвам как беше на български, това не знам, илюминатор, илюминайзър. Това е с блясък и е от Born to Glow. Това е от NYX. Мисля, че съм го ползвала един или два пъти в предишни видеа. Просто за днешната визия реших, че ще е хубаво, ако имам леко такъв тип здрава, бляскава кожа, макар че, както можете сами да видите, това, че не спя по много часове, си личи по турбичките под очите ми, за съжаление, множащите се бръчки. Но се надявам това да поизглади нещата и да придаде така естествен блясък на кожата. Фондитент, който ще използвам днес, е от Max Factor Miracle Touch. Този е, кой номер беше? Номер 60 Sand. За турбичките под очите отново ще използвам същия коректор, който използвах и за основа на клепача. Ще сложа съвсем малко, тъй като той е доста кремообразен. Сега за леко контуриране на лицето ми, за да подчертая леко скулите, челото и тъй като тук имам леко двойна брадичка, понеже в момента съм малко повече килограми, ще се опитам да я прикрия с леко контуриране. Ще използвам палитрата на NYX, която си използвам от много време, виждали сте я в много мои клипове, но много си я харесвам и ще взема ето този цвят тук.
Следващото нещо, което ще направя, е да използвам моя руш от Catrice, който е в цвят, всъщност не знам, отдавна се е изтъркал, но светло, бледо, розово, така че е доста дискретен и съвсем малко, просто да ми придаде розови бузи, без да е прекалено натрапчиво. Знаете, че аз обичам по-натуралните неща. Преминаваме към поставянето на малко хайлайтер от палитрата на Revolution, което е комбинация от доста красиви цветове, но моят абсолютен фаворит е този тук. Сега, след като съм вече готова с гримът на лицето, отново се връщаме към палитрата на Tarte и тук ще взема първо цветът. Сега тук една буква нещо е объркана или аз не мога да прочита правилно. Fierce, нещо такова. Ето този цвят тук в леко пърпълно. И ще го поставя в долната част на клипача. След това с още по-скосена и мъничка деликатна четка като тази, ще взема отново цветът, който използвах за горния клепач, цветът Vamp, който също ще нанеса този път съвсем близко до водната линия, за да се получи леко разграничаване и изтъмняване точно до водната линия. Ето тук. Аз за червил ще използвам това на Sephora, което напоследък е най-големият ми фаворит и го нося ежедневно. Sephora в номер 1 мат липстик, но можете да видите, много си го харесвам това червило. С леко розово, доста е матово, което аз много харесвам, обожавам матови червила. И в много натурален цвят. Общо взето, когато гримът на очите е малко по-силен и акцента пада върху гримът на очите, предпочитам устните ми да са доста по-нуд. И така, приятели, дайте ми само една секунда, за да си оправя косата, да си сложа аутфита и да ви покажа цялостната си визия. Приятели, това е цялостната ми завършена визия с малко прическа. Отдолу съм с една много красива рокля от Zara, която ми ставаше, когато не бях бременна. Сега ми е малко тясно, но просто за клипа съм я облякла. Надявам се, че гримът ви харесва. Ако си падате също като мен по-опушения, по-секси грим, за мен просто винаги опушения грим придава много сексапил на жената. Особено ако имате светли очи, сини очи, пъстри, аз в моя случай имам пъстри очи, но мисля, че наистина опушения грим е нещо, с което не можете да сбъркате, тъй като той отива на всякакъв тип, на всякакъв цвят очи и на всякаква форма.
Така че наистина се надявам днешното видео да ви е харесало, гримът да ви е харесал, да ви е било интересно. И ще очаквам вашите коментари под видеото. Ако все още не сте се абонирали за моя канал, можете да го направите като натиснете камбанката и така по този начин ще получавате известие всеки път, когато кача ново видео. Аз възнамерявам да качвам нови видеа. Малко е трудно, малко е предизвикателство сега, след като вече съм майка, но наистина ще се опитам да бъда възможно по-редовна в качването на нови видеа и освен с грим, те ще бъдат и на различна тематика, както споменах в предишното видео. Така че съм ви подготвила много интересни неща, затова абонирайте се, по този начин ще ми помогнете и да разрасне канала. Същевременно ще мога да достигам до повече от вас. И както казах, много ще се радвам да ми оставите коментари под видеото. Планувам също така да направя съвсем скоро един нов giveaway, но отново, ако искате да сте в час с предстоящите неща, просто се абонирайте. А сега целувам ви. Много се радвам, че бебето не се събуди докато правя това видео и ще се видим следващия път. Чао!